Така че доста неща видях, много репетиции. Учих 2 години в Бруклинската консерватория, 2 години в Куинс Колидж, завърших магистратура с джаз китара. Така че много-много неща се случиха за тези 4 години. Много концерти с различни банди. За колежа на улицата питам. Ами колежа на улицата ходих в Харлем. Много излизах в Харлем по местата точно с тази афроамериканска култура и се включвах на джем сешън и ядох пържено пиле с голи ръце и после се качваш да свириш фънк и блуз на китара, буквално както си се прави. Наистина това е еталона и като отидох в Нью Орлианс, бях за 10 дни в Нью Орлианс, наистина разбрах защо блуса се свири толкова добре. Там е много влажно на морето, те са на океана, ядат пържено пиле с голи ръце и после хващаш китарата и тия мазни пръсти просто... Просто, добре се получават нещата. Значи това е тайната да слушаш. Еми, една от тайните, нали? Сега, да, при което...